Мъчно ми е, че няма вече така учители от моята характеристика, разбираш ли. Няма ги вече така хората с отворените сърца, да кажат две-три добри думи. Не, че не съм мудрил. Тупал съм някой, естествено. Ето, пенсионираха ме. Пенсионирах, защото съм честен и откровен човек. И винаги съм държал за дисциплината. Не, че не съм мудрил. Все се случва да цапнеш някой. Но аз никога не съм спестявал. Пък като среща да рече бе директора, съм си мислил да му кажа чукундури. И съм му казал, ти си чукундур, казвам. То после хори, рита, фърла, померя разни пили, чукове, триони. На образователна система 100 пъти съм казал, вие сте съм ви казвал котенца, бе. Котенца сте, бе. Вие викам, не сте лъвови, бе. Трябва сте лъвови да ви уважават като лъвови. А вие викам, сте котенца, бе. Те пак ще ме потърсят. И до сега ми се обаждат с ученици. От Нью-Йорк ми се обади на моя ученичка. А нема кой да ми шибне, викат, два шамара да ми сплеска по шола, казва. Изпрати ми, викам, пари, изпрати ми, викам, поканата. И ще дойдем в Америка и не само на тебе, че ще откажеш два шамара. На кой ти искаш? Аз за шамар ли? Не се искам.